Екипите, които бяха на място, екипите на BTV, които бяха на място и следяха през цялата нощ какво е движението пред входа на Investbank тук в центъра на Сливен, не видяха нищо, никакво раздвижване тук на около 50 метра от мястото, на което се намираме. Виждаме в момента на живо нещо се случва, ще помогна колегите да покажат. Трима мъже се приближават към входа на банката с вдигнати ръце. Виждате, колеги, и екипът от жандармерията се приближава. Може би имаме някакво развитие. Видяхме белезници. Иване, според мен това е Стефан Стефанов. Видяхме белезници. Просто се премести, така че да виждаш, имаш по-добра видимост, но според мен... Ще помоля колегите да дадат хубав кадър. Виждаме служители на жандармерията застанали един за друг пред входа на банката. Предаваме на живо, колеги, намираме се на 50 метра от входа на... Видяхме белезници и човек, който беше прибран. Трябва да кажа, че надяваме се, че в този момент 27-годишният Стефан Стефанов се предаде и с това сложи един щастлив край на тази вече 39 часа. Незабавно ще търсим потвърждение на тази информация. На цяла България. Задържа малко, за да видим какво става. Просто да задържим кадъра и колегите в момента много добре ни показват какво виждаме, се случва. Има раздвижване. Служители на специализирания отряд. Служители на вътрешните работи с качулки на лицата обграждат входа на банката. За сега е тихо. Има хора на всеки от ъглите на пресечките пред... Аз мисля, че току-що сега нищо не се случва. Похитителят, според мен, може би вече е в автомобила, който беше който мина. Големият въпрос е дали това е той. Имаше човек, който се появи с високо вдигнати ръце, беше с качулка, с тъмни дрехи, след което настана раздвижване. Наблюдавате на живо картина. А възможно ли, Иване, възможно ли е човекът, който излезе с качулка и с високо вдигнати ръце, да е служител на МВР, който е влизал вътре да води преговори с Стефан и по негово изискване да е излязал с високо вдигнати ръце, за да доказва, че няма да посегне към оръжието, с което се предполага, че имаше, разполага? Имаше подобен сценарий, Ани, вчера. Доста тук от колегите и от гражданите на Сливен, както и зрителите в цяла България, бяха заблудени от това, че всъщност похитителя сам се е предал. Всъщност стана ясно, че хората, които се излезат от кона на банката, са цивилни служители на Министерство на вътрешните работи. Само, че струва ми се, от гледната точка, която виждаме ние в момента и наблюдаваме със внимание този кадър, е, че бяха извадени белезници и бяха сложени на нечии ръце. Струва ми се, че на служител на МВР няма причина да се слагат белезници или поне в тази ситуация. Така че ние видяхме белезници. Надяваме се, разбира се, че това е похитителя, че това е Стефан, който се предаде. Това ни дава повод и така надеждата, че дава повод и надежда да мислим, че това е 27-годишният Стефан Стефанов, който все пак е взел решението да живее, преборил е така срама с това, че е посегнал на човешки живот. Ще търсим потвърждение, защото към този момент при теб няма представители на полицията, нали? Шефа на сливенската полиция, с когато имате оговорка да разговаряте, не е дошъл на площада или нямаш такава информация? Все още не е на площада шефа на сливенската полиция. Единствено тук са неговите колеги, които все още охраняват 50-метровия периметър около входа на банката. А сега в момента тези представители на полицията, не знам, или на отряда за борба с тероризма, тези хора бяха ли допреди 15 минути там? Допреди 15 минути трябва да кажа, че нямаше никого, освен един полицай, който стои на около 20 метра от входа на банката, скрит в едно от фоайетата на офисите, които се намират в близост до Investbank, тук на центъра в Сливен. Те се появиха внезапно. Трябва да кажа, че също така тук се чу съвсем слабо и полицейска сирена. Надяваме се наистина, че всичко свърши в този момент на живо в ефира на тази служба. Предпазливо го казваме, защото вчера имаше заблуда в един момент, но няма кой друг да влезе да излезе с белезници. Белезници бяха сложени на човека, който излезе с маска и си вдигна ръцете високо. По начина, по който беше призоваван продължение. Колеги, мога ли да ви прекъсна? Колеги, току-що имаме потвърждение от ръководството на областната дирекция на Министерство на вътрешните работи тук в Сливен, че всъщност човека, който изляза с вдигнати ръце и когато виждахме наживо в ефира на тази сутрин по BTV, е 20-годишният Стефан Стефанов. Това слага край, един щастлив край на 39-часовата драма, която следим наживо тук от центъра на Сливен. Разбира се, всички хора, които са събрали тук на площада в Сливен, всички зрители пред екраните си отдъхват. 7:10 на благовещение.
на живо чуваме тази новина повече от 39 часа след началото на тази драма. Тя получи своята развръзка. Ще помолим колегите, понеже видяхте на живо преди около 2 минути как отвътре излезе Стефан с маска на лицето, високо вдигнати ръце, едър мъж, нали, никой не знаеше как изглежда всъщност той. Сега ще ви помолим колегите записа вече, който беше излъчен на живо. Ти остани на линия, Иване, за да видим отново това, което 49 часа чака цяла България. Наистина вече щастливата развръзка. Видяхме, че жив и здрав от банковия клон излезе и похитителя, 28-годишния Стефан Стефанов. В момента колегите обработват материала, за да могат веднага да го повторят и да го пуснат отново. Да го видим по-добре. Това е. Това е кадъра в момента, който... Ето това е. В който с разперени ръце дава знак просто да бъде задържан. Точно така излиза отвътре Стефан. Дали с тази маска е влязал вътре, защото имаше предположение, че преди 49 часа е влязал с маска. Ето този едър млад мъж, всъщност е човекът, който фокусира вниманието върху себе си. На цяла България в изминалите близо 40 часа слагат му белезници. В момента това са кадри, които вие видяхте на живо преди 3 минути в ефира на BTV. Отвеждат го Стефан Стефанов. Имахме шанса да проследим на живо тази щастлива развръзка. В момента отново да сменим да видим сега картина, към жива картина, нещо, което става в момента. Служители да видят вече мястото на инцидента.